Разговаряме с Иван Петков, старши треньор на Марица, след една злощастна загуба с 2 на 3 грейма срещу силния тим на Енисей. Започнахме с 2 на 0. Какво се случи в началото и в края? Какво се случи? Почнахме добре матча. Пак казвам, ние наистина спазихме до край тактическите задачи, които така си бяхме задали, повече от очакването за мене. Наистина направихме разлика първите два гейма. Първите два гейма бяха превъзходни, но след това мисля, че и третия гейм, в който ние имахме реален шанс и ситуация за брейк топка да затворим гейма, там не успяхме, там мисля, че малко и съдбата ни обърна гръб. Определено днес така имахме колебания в посрещане, където се разколебахме и това до някаква степен се отрази на нашата атака. Днес не бяхме подготвени за този скъсен сервис, но на моменти не можахме да се справим по най-добрия начин и то бяха доста важни моменти. На този етап как би прогнозирал втория матч? Какво да очакваме от него? Втория матч ние отиваме с надеждата да спечелим, отиваме с надеждата да спечелим и да продължим напред. Благодаря, успех!